Здравейте от мен, DXEVO. Днес ще играем NBA 2003. Лейкърс срещу Хорнетс. Виждате Онил и кой е другия. Ето започва матча. Дейвис. И перфектен чедър от Коби Брайан. Много добро представяне на Лейкърс. Първите. Това ще бъде ли кош? Да! Един наказателен удар. Дали ще го вкара? За съжаление го вкара. Рик Фокс на Брайан. Какво ще направи Брайан? Гледаме. И каква забивка от Коби Брайан. Перфектно изпълнение. На резултатът е 2-3. Искам да кажа, че съм направил времената да са по 3 минути, защото клип става бая дълги, че ако са по 5 минути и каква тройка от Коби Брайан! Невероятно! Дейвис. Дейвис е много добър във вкарването на тройки и това е много лошо. Фишер. Фишер на Брайан и каква забивка, погледнете. Много добро. Искам да кажа, че ако ви хареса тази поредица, то това в момента още не е поредица, просто геймплей на NBA 2003. Ако ви хареса, просто пишете отдолу в коментарите и ще правя още, пишете с кой отбор. Пак тройка на Коби Брайан. Резултатът е 10-8. Остават минута и 43. Какъв пропуск на Дейвис. Перфектен чедър от Шакил Онил. Добър кош. И като цяло това беше. Фишер. Перфектен кош на Фишер. Не може да се каже, че беше перфектен, но ставаше. И за съжаление не беше тройка. Бяхме с няколко сантиметра напред пред линията и не беше тройка. Фишер. Какво ще направи Фишер? И перфектно изпълнение. Ето повторението. Нека погледаме матча. Каква тройка за Хорнетс. Това е много добро изпълнение. Лалкър. Какво ще направи? И това е кош. За съжаление двойка. Искам да кажа, че от Лейкър са много добри. Стройките е само Коби Брайан. Никой друг не може да вкара така тройка. Дейвис! Пак тройка. Шакил! Перфектен кош от Шакил Онил. Топката пак е в Дейвис. Какво стане сега? Дали ще стреля той от тройката? Не. За съжаление, какъв кош. Онил. Фокс. Фокс стреля. И какъв пропуск. Шакил Онил! Перфектна забивка от Шакил Онил. Погледнете повторението. Перфектно изпълнение. Онил се опитва да вземе топката на Дейвис. Това е. И пропуск. Първото по време свърши. За сега. Фишер. И какъв пропуск? Как може такова нещо да става тук? Фокс! Фокс на Фишер. Фишер на Брайан и каква забивка от Коби Брайан. И каква тройка. Онил на Брайан. И Брайан стреля. И каква тройка на Брайан, дами и господа. Невероятно, но факт.
Какво нещо? Много добро изпълнение. Брайан се опитва. И това ще бъде ли кош? Не. Първи вкаран, наказателен. Втори пропускане, Онил. Онил към Фишер. Фишер стреля! И какъв пропуск само на Фишер! Дейвис! Дейвис забива. Онил към Брайан. Каква забивка! Фишер. Какво става тук? Дали ще има тройка? Каква тройка, дами и господа? Какво представяне? Искам да кажа, че Орлианс се представят много добре. Онил към и каква двойка? Дейвис. Дали Дейвис ще стреля от тройката или... Имаше някакво нарушение. И какъв кош от Дейвис! Брайан, какво ще направи сега Брайан в... И! Перфектен кош. Какъв пропуск само? Топката е в Фишер. Фишер подава на Фокс. Фокс какво ще прави? Фокс подава на Брайан и Брайан бележи. Резултата е 35-29. Втората част ще свърши след 35 секунди. Дали до тогава ще изравнат Орлианс? Виждаме малко... Какво? Нарушение? И какъв пропуск само. И това е кара от втори удар. Фишер към Брайан. Остават 17 секунди. Какво ще направи Брайан? И стреля. И какъв пропуск. 13 секунди остават. Деви стреля. Също пропуск. И това е кош за Ню Орлианс. Остават 6 секунди. 5. Какво ще направи Брайан? И каква забивка от Коби Брайан, дами и господа. 1 секунда и втората част свърши. Виждаме много добро представяне на Лейкърс. Също представянето на Ню Орлианс не е много зле, но е слабичко. Резултатът е 37-32. Започваме втората част и Шакил Онил стреля, но нищо не прави тук. Фишер се опитва да вземе топката на Дейвис. Какво ще направи? Каква забивка от Дейвис? Брайан. Брайан стреля тройката. И какъв пропуск! Наказателен. Колко наказателни ще бъдат? 3 наказателни удара. Първият вкаран. Коби Брайан се готви за изстрел. Вторият. Какъв кош! И третият. Перфектно представяне на Коби Брайан в наказателните. Дали сега ще има тройка, дами и господа? Дали ще стрелят? Не! И има... Какво? Пропуск. 2 пропуска, не можаха да вкарат нито един от наказателните си. И Коби Брайан, какво? Коби Брайан пропуска. Той не успя да вкара. И това Дейвис от тройката. И каква тройка, дами и господа. Направо не мога да повярвам. Този Дейвис няма умора. Само тройки бележи. И каква забивка на Коби Брайан. Погледнете повторението само. Перфектна забивка. Дейвис. Дейвис е с топката. Какво ще направи тук? И нищо не направи. Топката е във Фокс. Коби Брайан, какво ще направи Брайан? И какъв
какъв провал на Коби Брайант, дами и господа! Какво нещо, как се представят Лейкърс? И това е кой за Ню Орлианс. За сега Лейкърс се представят добре, но нещо на мен не ми харесва. Фокс към Брайан. Какво ще стане тук сега? Брайан! И какъв кош от Коби Брайант, дами и господа! Резултатът е 44 на 41. В третата част остават още минута и 17. Каква тройка на Дейвис? Брайан! 4-4 на 4-4. Какво става тук? И това е кош от Коби Брайант. Резултатът е 46 на 44. Остават 58 секунди до края. Това е стреляне на Дейвис. И какъв пропуск! Коби Брайант! Фишер! Брайан! И каква забивка! Остават 40 секунди до края. Фишер се опитва да вземе топката на Дейвис. И каква двойка, дами и господа! Резултатът е 48 на 46. Остават 39 секунди до края на третата част. Коби Брайант! И каква забивка от Коби Брайант! Невероятно представяне на отбора на Лейкърс. Фишер се опитва да вземе топката на Дейвис. Дейвис към... И какво? Дали ще има кош? Не. И... Кош за Ню Орлианс. За жалост. Има един наказателен удар. Какво става тук? Той го вкарва, дами и господа. Брайан! Какво става тук? Брайан изпусна топката! Не е възможно! Дами и господа! Какво? Не. Брайан! Какво ще направи Брайан? Резултатът. Ню Орлианс повеждат Лейкърс! С едно! Дали Лейкърс ще паднат от Ню Орлианс? Не се знае, но Ню Орлианс повеждат Лейкърс с 3. Какво прави Дерек Фишер? Дерек Фишер бележи перфектно изпълнение на Дерек Фишер. Резултатът е 52 на 53. Остава 2 секунди до края на третата част. И третата част свърши. При резултат 52 на 53. Дейвис. Какво ще направи Дейвис? Най-омразният играч на Ню Орлианс. И какво става тук? Топката е в Лейкърс. Фишер на Брайан, какво ще направи Брайан тук? И какъв кош, дами и господа! Резултатът е 50. Топката пак! И какво ще направи? Брайан бележи! Какво става тук? Каква перфектна забивка! Дами и господа! Резултатът е 56 на 53 за Лос Анджелис Лейкърс. И каква тройка! И Шакил Нил вкарва. Перфектно изпълнение на Шакил Нил. Фишер. Какво ще направи Фишер? И какъв пропуск на Дейвис. Брайан. Какво ще направи Брайан? И каква забивка на Брайан. Резултатът е 60 на 55. Много спорван матч. Дали Ню Орлианс ще победат Лос Анджелис Лейкърс? Не се знае. И каква тройка на Дейвис! И това е кош. Много тъп кош вкара той. Дейвис. Какво ще направи Дейвис? И той вкарва както обичайно. Брайан. Какво ще направи? Резултатът е 62 на 60. Остават 1 минута и 37 секунди. И това е забивка на Брайан. Погледнете повторението. Много добро повторение. Това е четвъртата част. Сега малко се отвличаме от коментирането на матча и искам пак да кажа, ако на някой му харесва матча на NBA и иска още такива геймплейове на NBA, много ще се радвам, ще правя с удоволствие. Само от вас иска, ако ви хареса, да напишете отдолу в коментарите, че искате още геймплейове на NBA. Това много ще ме зарадва.